Трета реплика. Благодаря, уважаеми колеги. Уважаеми господин Кирилов, доколкото изборните правила са правила, които легитимират една бъдеща власт, то те трябва да бъдат построени по такъв начин, че да няма никакво съмнение в бъдещата власт, която ще бъде избрана. Затова моето предложение към вас и към всички политически сили е между първо и второ четене на този закон да съберем всички и да уточним такива правила, които да бъдат приети с консенсус, за да няма никакво съмнение в една бъдеща власт по какъв начин се избира. И темпо, ритъма на тези правила трябва да бъде в съзвучие с времето, в което живеем, а не да бъде в съзвучие с страховете на определени политически партии, да не би пък политическия му опонент да се представи по-добре или в някаква по-добра светлина. Затова ние имаме отговорност като политическа организация и като политически сили наистина да общуваме по-добре помежду си, да изградим такива изборни правила, които да не будят никакво съмнение в българския гражданин по отношение на това те каква легитимация в една бъдеща власт ще дадат. Това е моят призив към всички политически партии. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Ебатин.